nocturnal animals, we don't sleep. And I'll probably forget you, CeeLo Green. I'm sweating like the Amazon, 100 degrees. And that backside's bigger than a family tree. So drop that thing like a fumble. Now you're talking to the king of the jungle. We got lions, tigers, bears. Здравейте, учета, в момента цъкаме Half-Life. Ти сега тук бъде да разпълва с яки айтеми. Ей, къде са крито се? Гледайте, че го е. Къде бе? То много добър. Колко кило е то с 50 кило, бе, аз съм на колата черта, the like in the beach. Що би не знак? То всеки стреля, който му падне. Дъке, да. Бих ми се взем. Бело бе, правиш ли се? Правиш ли се? Ти... Правиш ли се бе? Къде сте бе? Това да мен ли го пише? Тук между другото е по-яка игра, защото по-реална. Я гледайте какви яки. Само че мерника малко. Никът на CSR си като го. И пак казвах, като си сегнете CS, ако някой от вас не знае, но мисля, че всички знаете, се стигна автоматично Half-Life. И ако искате, може да играя в някой сервер. Нищо съм много добър. Тук съм защитен, само че да не ме убият. И... Какъв то са, какъв деца респаун да го има. Like the ball. И са още минус. What the fuck? Аз има такова ли? Мъче, кажете да. Само та намеря. Така са много добри от сервера, буквално. Тук забравих откъде се пише.